чтобы мали хора се брати тук. И тъй като... общи линии, общи линии. Се говори за това, с кой съм се бил, какво съм направил. Всъщност, най-съзнателната ми част от кариерата ми дала в подобни зали сред студенти. Тогава се казаха курсанти. Такива бяхме в Висшия институт на МВР. Ще кажа някои думи и след това ще бъде по-мисля градивна срещата, ако се даде възможност да питате кой път ни интересува. И не мога да ви отговоря и на въпроси, защото от опит знам първите 15 минути се слуша, после се спи. Аз като студент, между другото, имах такъв изигран начин да спа, че мога да се движа единия пръст, а така и все едно мисля. Първите часове, вика ви, не слушаш. Шегата на страна, България стана член на Европейския съюз, стана член на НАТО, но в същото време всичките отзиви и това, което се говори за България в момента, е, че с нищо ние не се придвижваме напред. Тук има вашите преподаватели, бълбаси хора, които са заварили предишната система и сегашната. И знаят, че колкото и да беше тоталитарна, те е тежка за свободата и демокрацията в България, се отделяше изключително много внимание върху образователната система, и то като започна от началното училище, средното, висшето, и след това, както казах, развойната дейност, научно-изследователската дейност, дисертациите, ефективните предложения, изобретенията. И по този начин се хващаше най-сериозният потенциал на нацията. А това е, бих я нарекал, мозъчната дейност. Като две неща Господ е дал на България. Едното е невероятната природа, която имам, и трябва да ви кажа, че с нищо не може да се сравни с света. Мисля, че съм бил почти навсякъде. И второто, което е, това е нашата индивидуалност. По-умен човек от българина няма. За съжаление обаче, той е индивидуалист. В куп сме много като нация трудна, като индивидуалности сме изключително силни. И не случайно във всяка една сфера се започне от науката, да се стигне от изобретателя на компютъра, да стигне до спорта. Навсякъде ние имаме индивидуални шампиони. Обратното виждате, в колективните спортове сме съответно много по-слаби. Преди няколко години в Централното разузнавателно управление в Вашингтон директора Маклафлин, като ме посрещна, каза: Бойко, вие сте изключителна нация. Значи нищо друго не го беше впечатлило от България, освен това, че едновременно имаме и мъж и жена световни шампиони по шах. Значи тези хора, които мозъчната дейност им е най-силното оръжие, се прекланят пред нашата нация, че едновременно, значи, какъв потенциал интелект има в нашата държава. Това е капитала, който в момента България разполага. Много е радостно, че тук в Стопанската академия има толкова много студенти. По мои данни, към 1,5 милиона, подобни на вас. А това е не само мозъчен, това е и генетичен потенциал. Защото нашите млади хора, които отидат в Штатите и в Европейския съюз, при месец бях в Залцбург, направих една среща там с 60-70 българи дойдоха, подобни на вас, до към 30 години. И те половината вече имаха австрийско гражданство, а почти всички бяха женени или за австрийки, или за австрийци. Си вече ние облагородяваме другите нации, а тук, за съжаление, застаряваме като нация и ви остават, айде да не казвам,
по-лоша дума, защото много внимателно следят медиите, колко приказвам и на другия ден ще го видим на първа страница. Прав човек. Що касае корупцията, що касае държавността. 58 милиарда е брутният вътрешен продукт на държавата. Нали, има ли икономисти тук? Сиреч, икономиката произвежда толкова пари. Данните на министър Орешарски са, че около 25-30% от тях се въртят в сивия сектор на икономика. Тези, които умеят да смятат в проценти, ще видят, че това прави над 20 милиарда. Над 20 милиарда лева ги няма. А в същото време учители, пенсионери скачат всеки ден и искат пари. Правителството казва, няма, то не може да има след, не може да ги събереш. Този огромен сив сектор на икономиката генерира корупция. Как я генерира? Простичко ще ви го обясня. Парите се влагат в избори. Политическите партии купуват избори. За да не съм голословен, давам пример. На предишните избори за евродепутати ГЕРБ е първа политическа сила във всички градове. В големите градове на всяка. В циганските гета ГЕРБ пада с 1300-1400 пъти от БСП, НДСВ и ДПС. Ето е написаната корупция. Как в целия град, всички райони на града биеш, а в този квартал, гетото да речем, падаш със стол. Ето ви купуването на ромските гласове. Да, но вече в много от българските градове те съставляват съществен процент. И този процент, ето да речем в Русе, ако има балотаж, те е близо 7000 роми, за кой ще дадат гласа си или ще бъде? Ще наведат везната, кой ще стане кмет. С една дума с парите, или това, което снощи гледах и по нова телевизия на Динан Гаджия, в малките градове, всъщност малки, но имотите, без цен, Бяла, Обзор, Несевър, вкарват се там сезонни работници, да ги наречем, или се регистрират на един адрес, и с 5, 6, 7, 800 гласа се прави кмет. Този кмет, това разбира се, струва пари, по 50 лева казвате, че си им давали снощи. Трябва да кажем, че се смята лесно. 1000 гласа по 50, кой го прави? 50 000 лева. Нали то? Или не? Влагаш 50 000 лева, след това той, който става кмет, ти става заложник, ти дава 10 дека. Или както ето днеска в Костенец ми казаха, сегашният кмет, който е от БСП, 600 декара за 450 000 евро е продал. За мен. Добре ли? 600 декара до София. Правят кметове с парите, които са от корупцията, от тази сива икономика, и след това прибират пари. На следващите избори, с тези пари, при които се реализират, те купуват още това. Единственият шанс, драги млади хора, е всички да отидете да гласуват. И за да не кажа, че ви агитира, няма значение за кой. Идете и гласувайте, за който си избере. Не оставяйте малцинствата да всъщност това, което е в момента в България, няма парадокс такъв в света. Правителство на малцинството, мандата на премиера Станишев е на ДПС. Естествено, че ако ДПС, Ахмед Доган ми е дал да съм премиер, той си ме командва как си иска. В противен случай си дръпне киринчето и оставаш без министерски съвет. Я си представете българските изселници в Турция да направят партия и да имат премиер в момента в Турция.